Здравейте, драги зрители, днес сме с как да хакнем първи епизод. Днес ще хакаме Dragon City. А, малко съм разсмял. Да, така. Значи, първо влизате в Dragon City. Да, фак. Или брат там нещата, коде, така. След това отварят нова страница и пишете, нали, ще го има в описание. Или shop.org. Нали, ако не бързо, може да се го пишете и сами. Сега. Да, така трябва да стане. Излезе на страницата. Facebook ID. Facebook ID. Това е... Може да го видите в Dragon. Значи. Идвате тук, на тази лента. Жълтите. Над нещата. Дайте пише Free Gift, Get Gems, More. И цъкате преглед на изходящия ред. Там на черепче. И това е Facebook ID-то. Само на тази. Да, тук поставя тук. Сесия найти. Това е много старо место. Идва тук. Контрол F цъкате едновременно. Тук пишете с и медовито. Ви го сесия найти. То се променя. Така че няма нужда да си ги сейфате някъде. Поставяте си ги. Това е. И тук. Dragon City. И така трябва да заради. След малко към долу. И цъкате. Например. Какво е? Е това. 1 милион. Или какво си. Год. Е тук сега трябва да видите F. Ако изпише F, значи не са нищо. Така, се върнем така. Тука. Level Up One Gems. Цукате го. И така. Тук трябва да изпише Success. Нали, ако спиш дай сесия на 99 нивото и ще някой качвам. Така че, като изпише дай сесия, значи ще го спорят се утре чако. Като станете 99 ниво, идва тук. Expand all islands and... Да, там. Цъкате го, тук трябва да изпише Success горе. След това Delete Trim Rock, нали да махнете дървета и това. Цъкате ги. Идете драс и викате. Ама те ги няма, тук хак не работи. След това затваряте страниците горе. Бъдете в страниците. Презареждате страниците. И чик. Ей така. Така само да затворя на простия. Така. Е така първото лодинг, ако не ви заради след 5-10, нали след около 10-15 минути влезте и нали не го оставите включено, ами да е изключено. И там 10-15 минути той нали, не включвайте дрансите и тогава влезте и ще ви даде нещата. И така е как да хакнем. Как се хаква Dragon City, лесно, бързо за горе-долу 4 минути някъде. И това беше всичко от мене. Довиждане и чао. Чао казах. Казах ли чао?